Има свидетел на вчерашната кражба на колата на сина на министъра на културата Вежди Рашидов. Задържаха полицай от Тополовград с 200 лева подкуп. Униформеният поискал парите от обяван за издирване, за да му помогне. Добър вечер. Гледате Код Криминално. Аз съм Майя Костадинова. Операция Пеперудите срещу проституцията. Арестувани са 12 души. На връх 8 март полицаите прибраха 4 проституиращи жени от Ботевград и от околовръстното шосе в София. Сред задържаните е лидерът на престъпната група по прякор Пинко. Апелативният съд във Варна за пореден път отказа да пусне от ареста Васил Костов Кеца, задържан в рамките на операция Киларите 2. Във Франция 4 българи получиха 4 месеца затвор заради кражба на метал. Сънародниците ни отрязали пилон на електропровод. Имената на осъдените не се съобщават. Ето още от темите днес. Столични заведения продават дрога на клиентите си. Експеримент на Код Криминално. Първи уволнен съдия покрай магистратския скандал с имотите в Приморско. Делото срещу Емилия Масларова не тръгна. Заради детска игра ученици от Садово полуголи във видеоклип. Нощни заведения в столицата предлагат дрога на клиентите си. Зрител на Код Криминално възмутен ни съобщи, че често става свидетел на продажба на наркотици в някои клубове. Наш екип реши да провери, може ли да се здобием с дрога в нощен бар. Запазваме анонимността на нашия зрител по негово настояване. Често посещава заведения, има много познати и е наясно какви могат да бъдат последствията за него. Скоро ходих на заведение в съответно тук в София. Влизаме в заведението, плащаме си вход по 2 лева с мои приятели. Тъй като нямаше места, собственика на заведението ни настани да ходим при хората, нали там, тези. Отиваме в първи момент, поглеждам нещо върху масата като дрога. Нали, не мога да го пиша какво, защото аз никога не съм използвал такова. След това започват вече да идват хора, които да си купуват. Хвърлят по 15 лева или 10. Вече два пъти ги виждам тия двамата, които си продават. Те са дилъри, така? Да, дилъри плюс собственика, който отделно си продава. Твърди, че това съвсем не е рядкост, а потребители на дрогата не липсвали. Масово ли се купува дрога? Еми да, взимаха около поне 10-11 човека, взимаха точно на вечерта и тя бързо свършва. Той си подрежда линиите съответните и след това те ги няма. Една по една изчезват. Гледам, че така имаше и непълнолетни момичета. Да, и в туалетните най-вече се друса. Това според мен във всички дискотеки, ако има камери, да се вижда как излиза клиента спокойно, а не да е надрусан и да не знае къде се намира. Да, и то се чува просто, как си казва, леле, сега вика си дръпнах една, много съм добре, спокойно ми я вика, отивам да се забавлявам. Просто те самите се радват на това, което го използват, за да се чувстват още по-ободрени. Аз на това съм много възмутен, съм просто мен мадрасна такива работа. Дали наистина е толкова лесно да се здобиеш с дрога? И възможно ли е, едва ли не, това да е част от менюто на заведението? Решихме да проверим. Влизаме във въпросното заведение, посочено от нашия източник. Чалга клуб на Централен столичен булевард. Дилърът се появява. Правим среща в туалетната. Човекът се обажда по телефона и половин час по-късно получаваме поръчаните от нас амфетамини. 2 дни по-късно отново сме там. Дилърът е предупреден, че го чакат клиенти. Срещата пак е в туалетната. Вече ни познава. Може би недостатъчно, защото предпазливо държи дрогата в устата си. Пак сме ние, води. Така ми казва пак. Двете дози ни струват 20 лева. Няма проблем обаче да поръчаме и друга дрога. Друга е по-малка. Друга е по-малка. Да? Друга е по-малка. Да, няма сме, защото ми винаха. Знам, че се случи. Това е по-малка. Това е по-малка. Това е по-малка. Това е по-малка. Айде ще никога пак да ви да познаваш, защото не дигате, ще ли се доспада или нещо от дома. Знам, че на непознати не дигате, затова... Не, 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 на колко е? На 70. Ама е... Ама ще го тествам. Ама това е към тази на полгрипа ли е? Да, без скъпи, без лекчета, без нещо.
Шампанското на дрогите, както наричат кокаина, е най-скъп. Заради това офертата на дилъра е специална. Първо да пробваме гарантираната висока чистота и едва след това да поръчаме. Аз имам принципа, аз имам мозък там, Това далеч не било единственото заведение с бонус дрога на място, твърди нашият източник. Ти написа, че освен в това заведение и в други си виждал да. Как се пласира свободно дрога. Да, пак се пласира, но там вече е по-скрито. Нали? Ти вече като познаваш самите хора, нали? Тъй като хода вече доста често в тези дискотеки и виждам как, например, за 10 лева някой мой приятел си взима съответната дрога в някакво пакетче така обвързано. Искам да не се случва такива работи, защото все пак има майки, които надали знаят, че тяхните деца са на това положение. Те знаят, че са някъде, но не, дали знаят, че са в дискотека или са дрогирват, това никой не може да го каже. Но въпросът е, че те наистина са дрогирват и аз искам да обърна към моето внимание към тяхните семейства да се грижат повече за децата, тъй като съм бил лишаван. Бил съм по домове за сираци и аз това се възмутих много. Амфетамините спадат към високо рисковите вещества. Водят се стимуланти на централната нервна система. Употребата им може да доведе до психични заболявания, а както и при другите дроги и до зависимост. При амфетамините се развива така нареченият толеранс. Вземащият има нужда от все по-голяма доза, за да постигне същият ефект. Потърсихме директора на Националния фокусен център за наркотици и наркомании, Момчил Василев, за да ни предостави данни за броя на употребяващите амфетамини у нас. Така и не получихме исканата информация. Оказа се, че в рамките на 24 часа господин Василев не намери време за телефонен разговор с нас. За борбата с наркоразпространението в столицата сега ще разговаряме с Христо Расълков, който е началник сектор наркоразпространение в столичната полиция. Добър вечер, господин Расълков. Добър вечер, Мас. Видяхме как в заведенията можеш да си купиш каквато пожелаеш дрога. В случай амфетамин и кокаин. Кажете ни, защо се стига до там дрогата да се продава в заведенията и толкова ли е трудно за полицията да ограничи продажбата на дрога? Първо само да кажа, че говорихме за амфетамин. Кокаин мисля, че не видяхме да се продава. Предложиха ни за 80 лева. Ами пазарната цена на кокаина е доста по-малка, така че човека просто искаше да спечели клиента и да свърши работа. Не мисля, че това е дилър на кокаин. Цената е 60-70 лева малкото, така че... 60-70? Малкото, да. Да. Така че едва ли това е дилър на кокаин? Само на амфетамин. По-скоро се опитвал да не спечели като клиенти. Абсолютно. Защо се случва така? Изместиха се да работят по заведенията? Не, напротив. Винаги се е работил по заведенията. Това е напълно... Нормално. Ами, клиентите нощно време... Тогава най-голямата консумация. Тогава най-много търсят. Защо ви е толкова трудно да ги заловите? Не, че е трудно да ги заловим. Напротив, ние постоянно задържаме хора. Но големият проблем, специално за заведенията, че... Големият проблем е, че играят заедно с персонала. Охраната задължително знае кой работи, дилърите ги познават. Пренасочват клиентите към дилърите. Има ли определени места, на които в заведенията си държат дрогата? Зависи типа дрога. Както видяхме, тук ставаше въпрос за амфетамин. Амфетамин се държи в уста. Необходимият брой топчета стоят в уста, докато не свършат. Кокаина вече е малко по-различно. Опаковането е друго, така че предимно на места, които са определени за това нещо. И какво се случва? Вие влизате в едно заведение, опитвате се да направите акция и да задържите наркопасьорите. Те какво правят? Имат изходи специални, през които излизат? Абсолютно. Какво се случва? Абсолютно. Щом работят с охраната, значи това означава, че им се осигурява безпроблемен изход. Освен охраната, работят и с други персонал. Бармаки, сервитьорки. Много лесно е зад бара да се скрие нещо, което после може да... Държането на дрогата в устата всъщност за какво се прави? С цел подлъщане при евентуални наши акции и операции. Това често ли ви се случва? Опаковане в най-лон, термично запечатане, така че няма проблем да се разтвори в стомаха. Това редовно ли ви се случва всъщност? Това е нещо като мулета става, така ли? Ами не че са мулета, но просто това е най-добрият начин в момента за защита, най-чистия вариант. Да се скрият. После изиграва и лош шега, когато ги задържиме с погълната дрога, караме ги за да ги правим стомашните промивки, става още по-лош за тях. Защото при стомашната промивка всичко излиза. Малко е неприятно както още става, с това се
въздържа от коментар, но когато тая дрога се изкара по друг начин от човека, вече се дълго тълкува. Това е става въпрос, говорим сега за амфетамините. Това е амфетамин, наистина една от... И хероин така се опакова и така се държи в уста. И смесица между амфетамин и хероин. Най-опасните, според лекарите, наркотици. Защо обаче полицията, в частност специалистите, не приемат сериозността на амфетамините? Напротив, ние подхождаме достатъчно сериозно към всеки един вид дрога, в частност и амфетамина. А последно време така, и метамфетамин, защото много силно така навлиза. Какво представлява метамфетамина и всъщност той ли е новата заплаха? Ми пак е синтетика, само че е с много по-силен ефект. Ако амфетамина държи 5-6 часа една линия, другото държи 15 часа. Човек обикновено, след като консумира един път, веднага повтаря и става 2-3 дни. Каква е цената на метамфетамина? Зависи как я намериш. Дилерите същите ли са като на амфетамина? Значи характерно при метамфетамина е, че той може и да се пуши. Докато другата чиста синтетика, само амфетамина. Има ли някаква характерна издайническа миризма или не? Не, ако не сте специалист, не може да го откриете. Какво се случва с наркопазара в София? Знаем, че имаше много големи арести на знакови фигури. Златомир Иванов, барате с атаки, също го издирвате. Наркопазара в момента не е такъв, какъвто беше при 2-3-4 години. Много се промениха нещата. Преди имаше едно много силно изразяване. Да, това го слушаме много отдавна, че се е променил. Айде сега да обясним какво означава това в момента, как изглежда пазара на наркотици в София. В момента има не повече от 2-3 силно изразени групи, малко по-големи. Всичко друго е подгрупи и няма такова регулиране. От кога се контролират тези малки подгрупи? Еми има си и такива по-малки квартални отговорници или групови отговорници, както ние ги наричаме. Те контролират 5-10 момчета, имат си управен район. Кой има интерес да има по-малки групи? Такава след като големите губят от това, нали? Окей, но вече излизаме от монопола, както е в Европа. Никъй няма такава структура. Защо? Съобразяваме се, може би, с някои други стандарти. Важно да си отговорим обаче защо. Ако една група веднага голяма... Казвам, да. Що? Ако един голям лидер значи бъде ударен, то голям лидер е много... много... Как да ви кажа? Значи малките дилъри са заменими, докато той не е. Ако се удари големия дилър, се разпада цялата схема, цялата структура. После вече много трудно се изгражда. Той отговаря за много неща от самото разпространение. Така че като падне един такъв голям дилър, се губи цели квартал. Затова по-големият интерес е всъщност да има повече малки разпространители и няколко големи. А изгубиме ли един път клиентите, те отиват в другия район, в другия квартал и става вече... Цари ли някакъв хаос в момента на пазара на хероин? Спомняме си, че преди известно време задържахте огромна пратка хероин. Ами да, определено цари хаос. Много трудно в момента се намира хероин. Цената расте, качеството пада, клиентите са недоволни, но пък специално при хероина клиентите са редовни. Там знаете за каква зависимост става въпрос, така че определено цари специално при хероина. При кокаина? Ми, при кокаина горе-долу има някаква изградена структура. Вие така споменахте нощните заведения, най-голямата консумация там. Логично. Така. Логично, но не можете да го преборите. Това разпространение по заведението. Ние няма спрем да го, така, да го борим, но... Резултатите мисля, че се виждат, но няма как напълно при ареста на един дилър в едно заведение, колко се появяват на неговото място на другия ден? Веднага давам пример. Задържаме дилъра в заведението, задържаме го с работна карта, всичко се изнема по надлежния ред. Говорим за телефонна карта. Абсолютно, абсолютно. Карта за телефон. Докато дилър стигне до районно управление или до столична дирекция, на него място има ново момче, нов дилър с нови неща, с дубликат на тая карта. Как се получават дубликатите на тези карти? Това е, предполагам, голям проблем за вас и е доста интересно да ни обясните. Как така вие арестувате един човек, защото разпространява наркотици по телефона, обаче в същото време, веднага по време на ареста му, той си изкарва дубликат на картата и продължава да продава през същия телефон? Ами нека да попитаме мобилните оператори, те какво ще кажат, защото що могат да позволят на разни лица да имат 50 по 100 карти? Окей, ние ги регистрирахме, но това дали помогна по някакъв начин?
вече няма приеми, няма такива нерегистрирани карти, но мисля, че сте ми се усеща за отговора. Тъй като тръгваме вече към финал на разговора, ни общо взето наближихме, да ни кажете основните начини, по които се поръчва наркотик в София. Нека само да разграничим кой вид наркотик. Хероин, амфетамин, хероин, амфетамин, кокаин, марихуана. Накратко можем да кажем, какви са начините, по които хероин, хероин най-често се продава на така наречените пости. Това място, на което човека стои там, човека наричам дилъра, клиентите знаят мястото, отиват на място, дават определената сума, той посочва скритото вещество, там имаш едно топче, защото така се опакова по това топче. Обяснам горе-долу какво са постите. Това са места изоставени в повече случаи. Стари постройки, сгради. Стари постройки, но с изглед към евентуални така, пости от наша страна. Така под мостове също. Под мостове със сигурност. Места, които трудно ние бихме достигнали до тях. С цел евентуално изхвърляне на дрогата, поглъщане на дрогата, укриване на дрогата. Колко пари се правят от търговията с хероин? Зависи. Годишно, за мен отгоди някакви данни. Не, с такива статистики мисля, че не мога да се ангажирам. И едва ли, някой, ако се ангажира, би била... Би била точна статистика. Точна тази статистика, да. Как да си купим кокаин? Кокаин... Няколко са начините. Един от начините е в заведения. При дилър се отива на място, той работи или на телефон, или повечето случаи без телефон, като си има определено място. Клиентите го познават, ако не го познават, му вършат услуга, част от персонала, охраната, бармен, сервитьори. Марихуана и амфетамини. Марихуана предимно по телефони. Но вече много трудно става и поръчват на марихуана и на амфетамини, защото ако не те познават, ако не си клиент, ако твоя телефон го няма в така наречената централа, записан с някое име и те познава дилъра, или идва празен, или изобщо не ти идва. Им. Последен въпрос. Кажете ми, трудно ли ви е да внедряте агенти под прикритие, които да работят в наркосредите? Не, че е трудно, но този агент под прикритие свършва само операция и той е там. Не, че е трудно, напротив. Опитваме, правили сме го, има резултат, има ефект от това нещо, но го губим с един случай. Ние стремим постоянно да задържаме хора. Гледате да работят по големите случаи, вероятно, за да хванете повече хора. Колко души работи в столичната полиция? Сектор наркоразпространение. Сега сме 17 човека, ще станем скоро около 20. 20 човека за колко наркопосиори, наркодилъри и сектори? За цяла София. За цяла София. Без да разграничаваме видовете дрога, места, районирани и така. Много ви благодаря за този разговор. Той ще продължи със сигурност. Останете с код криминалност. След малко ще разберем защо изчезват веществените доказателства по важните дела. Има свидетел на вчерашната кражба на колата на министерския син Вадим Рашидов, научи код криминално. Днес в Първо районно полицейско управление в София бяха привикани за справка десетки автокрадци, но все още за подозряната група не е заловена. От автомобила липсва чантичка с документите, парите и електронната карта, която пали колата. Полицията е открила изхвърлен мобилния апарат на Вадим Рашидов. Внучката на Вежди Рашидов, Ния, която стана случайна жертва на отвличането, тъй като се намираше на задната седалка на колата, е в добро психическо състояние. Детето не е разпитвано допълнително след инцидента. От записите на видеокамерите на мястото на кражбата, които се преглеждат и днес, се вижда, че крадецът задигнал колата един. Съучастниците му са се движили с патрулиращ автомобил. В студиото на Код Криминално директорът на сектора по автокражби в криминалната полиция посочи, че колата не е била изоставена, а скрита в междублоковите пространства на новостроящи се жилищни сгради. Скъпото возило заедно с 9-годишното момиченце бяха откраднати вчера сутринта пред детска градина в столичния квартал Исток. Автомобилът за 200 000 лева е бил оставен с запален двигател. Вградената защита на колата е помогнала за бързото откриване. Скандалът с имотите на магистрати край морето взе първата си жертва. Висшият съдебен съвет освободи днес дъщерята на съдия Николай Урумов Деница от позицията и на младши съдия в Благоевградски окръжен съд. Урумова е уволнена заради действия, уронващи престижа на съдебната власт. През 2007 година тя е получила право на строеж върху парцел на първа линия в Приморско, като социално слаба. Пететажният хотел в Приморско, който Деница Урумова не успя да завърши, продължава да стърчи на брега на морето.
Като крайно нуждаеща се, Урумова се здоби с апетитния парцел от близо 500 квадрата за по-малко от 2000 лева през 2007 година, а миналата пролет вдигна за броени месеци масивната постройка. Сега от общината чакат съдът да реши дали бившата вече съдийка е получила правомерно правото си на строеж. Ако се обяви отстъпеното право за строеж за нелегитимно, за нищожно, т.е. самата сграда, която е построена в този парцел, също е незаконна. Ако решението е в полза на общината, строежът трябва да бъде премахнат с общински средства, а мястото да се превърне в морски парк. За сега обаче единствената съборена част е оградата около строежа, паднала от силния вятър. След като раздаде на общо 5 роднини на магистрати имоти на безценица, община Приморско е решила да си търси подаръците обратно. Най-малкото може да искаме доплащане на отстъпеното право на строеж по пазарни цени. Примерно те са го взимали по прословутите суми 3,60 на квадратен метър, пазарна оценка за периода, когато е отстъпено правото на строеж, примерно 300 евро. И тази разлика между 300 евро на квадратен метър и 3,60 да бъде доплатена. Единствено дъщерята на бившия шеф на Софийския апелативен съд Веселин Пенгезов, Анна, върна евтиния парцел. На два от другите отдавна са построени хотели. Над 1500 са сигналите на граждани, проверени миналата година от експертите на инспектората към Висшия съдебен съвет. В същото време са установени проблеми с съхранението на веществените доказателства. Много от съдилищата в страната няма дори протоколи за приемането на доказателствата. В Дупница съдът неправомерно е събирал държавни такси за подадени искове – по 10 лева от физическо и по 50 лева от юридическо лице. В районния съд в Петрич се е случвало едно дело да се отлага 18 пъти. В Софийския градски съд има висящи граждански дела от преди 18 години. Има и случаи на разследване, замръзнало в мъртва точка за цели 14 години. Съдиите в Благоевград и Гоце Делчев пък са отлагали съдебни процеси, за да ходят по семинари. Другите скандални факти от проверките на инспекторите са за съхраняването на веществени доказателства по някои дела. Случва се да изчезват вещи, пари и ценности на подсъдимите или жертвите, например, твърди шефът на инспектората Анна Караиванова. А това може да минира голяма част от делата. В третата година от създаването си до сега, хората от инспектората събраха доста похвали и от доклада на Европейската комисия в Брюксел и от колегите си. Очевидно се налага извода, че не е толкова важно какви са законите, защото напоследък си законите ни пречат, били лоши, трябва да се поправят. Не е толкова важно какви са законите, по-важно какви са хората, които ги изпълняват. И аз просто съм убеден, че именно това, че бяха избрани тези инспектори, този главен инспектор, именно те направиха ордена работещ и така утвърдиха в обществото необходимостта от този орден. За 2010-та инспекторатът е посочил 54 случая, в които магистратите са нарушили задълженията си и с това са накърнили нечии права. Като цяло цифрите сочат, че през годината висящите дела са станали по-малко, а осъдителните присъди повече. За работата на инспектората към Висшия съдебен съвет и за критиките отправени към някои съдилища в страната, тук е Анна Караиванова, която е главният инспектор, изготвил доклада на инспектората. Добър вечер. Добър вечер. Госпожо Караиванова, нужно е да си говорим за хубавите неща, които сте отчели в доклада си, но нека да започнем първо с критиките, които отправяте към съдии и прокурори в страната. Какви са основните? Естествено, че един инспекторат обикновено търси негативите с оглед да се поправят и да не се допускат в повече, както от самия орган, където са констатирани тези нарушения, така и от другите органи. А ние констатираме в тригодишната си дейност, че инспекторатите, съдебните органи се интересуват какво сме констатирали при другите проверки. Да. Съобразяват се и гледат поне преди проверки да изправят тези нередности. Не случайно четах, че най-много е четено съобщението ни за това, че каква е годишната ни програма през тази година и къде ще бъдем. Тоест искат да се предпазят предварително магистратите от това, което ще правите вие. Магистратите къде ще бъдем. Основната критика във вашия доклад. Основната критика е естествено забавено разглеждане на дела. Един пример. 18 пъти в Петрич е отлагано дело. Защо?
не само едно дело. Действително там са наследени лоши практики и ние не случайно направихме две проверки в рамките на една година. Първоначално, някъде в началото на годината, дадахме съответните препоръки, отговорени новата председателка с едни изчерпателни мерки, които са предприели да се раздвижат тези спрени дела, да не се допуска такова отлагане на делата, след което есента направихме контролна проверка. Видяхме, че има подобрение, все още има и неща, които да се желаят, спрени дела, защо по които тече дейността. Обикновено липсва, да. Подсъдимия не можеше да бъде издирен и затова са спрени, но факт е, че голяма част от тях се възобновиха, постигнаха се споразумение, т.е. краен съдебен акт и тези дела приключиха. Защо се отлагат обаче дела? Стана ясно, че съдиите редовно ходят на семинари. Или на кино, вероятно. Не е редовно. Разбира се, не е редовно, но се случва. Да, нетърпимо е да се отложи цяло съдебно заседание. Особено по гражданските дела. Те не са по едно дело, както е в наказателното. Изброени са минимум по 10, по 15 дела. По тях са призовани граждани. И в това време се пада да отиват на семинарни занятия и се отлага цялото дело. Един добър ръководител би намерил така методите да не се случва така, че гражданите да се разкарват неоснователно. Колко често се случва това всъщност от вашите проверки? Колко често сте засекли да предпочитат съдиите кафето на семинара пред работата в съдебната палата? Образно семинара казвам, не е само кафе. Те се нуждаят от обучение също така. На това се набляга много. Но както семинарите се планират предварително, така също и съдебните заседания се планират. И би следвало да не се отнасяме безотговорно. Именно за това сме посочили. Или да се намери заместваш, който да влезе и да види делата. В гражданските дела не важи принципа за неизменност на състава. Или да не отиде този съдия, който е насрочил такива съдебни заседания. Или предварително да ги отсрочи и да уведоми. Така че уважението към гражданите, които са образно казано потребители на правосъдието или са обърнали със своите нужди и молби, могат да бъдат достойно защитени, ако има едно добро ръководство. Ние правим тези констатации. Новите ръководители, избрани в редица съдилища на Благоевградски окръг, който беше обект на засилени проверки през миналата година, смятаме, че има така решително подобряване в края на годината. Аз наскоро бях на отчетния им доклад. Виждаме това е резултат на нашата работа, а и добри попадения за административни ръководители. Къде това са е обаче веществените доказателства? Констатирали сте, че няма кой да пази веществените доказателства, че изчезват ценности, пари? Констатирали сме най-напред, че не се спазват правилата в самите правилници, които са написани. Не се водят книгите, не се проверяват местата, където се съхраняват, не се съставят описи в отделни съдилища при предаването им от орган на орган, т.е. от разследващите на прокуратурата, от прокуратурата в съда. И това може да доведе до много тежки последици. На първо място могат да изчезнат важни веществени доказателства, които са необходими за доказване на едно престъпление. Има ли такъв случай? Имахме такъв случай при проверката за изчезването на един пистолет, който беше основно доказателство, веществено доказателство при едно дело за убийство. Освен това, делото беше така обездвижено за дълго време и когато след нашата проверка беше внесено в съда, естествено последва оправдателна присъда. Има и други случаи. За кое дело става въпрос? Само да уточним, че на зрителите е станало интересно. В Стара Загора беше делото. Конкретния случай ли не си спомняте сега? Не си спомням. Да. Беше проверка на нашия инспектор. Ние предоставихме материалите в Висшия съдебен съвет. Наскоро медиите съобщаваха по едно така шумно дело за липсата на една маратонка с косъм, което също е основно. Говорим за отвличането да. на... Не, не за отвличането. А за коя маратонка, само припомнете ни?
Вие медиите би следвало да се следите за убийството на Баймиле, така наречено. Да. Да. Това не сме проверявали случая, просто чухме по медиите. В други случаи има да се присвояват веществени доказателства. Присвояване. Да. Говорим за ценности. Да, за ценности. И за това ние акцентираме вниманието върху този проблем. Трябва да се вземат всичките мерки, които са предписани, да се спазват всички мерки, които са предписани в съответните правилници, в закона, в наказателно-процесуалния кодекс. Още един от проблемите, които посочвате. През две нотариални кантори в София минават повечето от делата, заведени от граждани за имотни измами. Тъй като темата с имотните измами е изключително чувствителна, да. И ние получаваме десетки писма всеки ден с граждани, които твърдят, че са били измамени. Кажете ни, защо след като вие сте констатирали, че са две канторите в София, прокуратурата не работи по този случай? Не зная дали не работи, но поне наяве няма нищо. И затова ние акцентирахме в доклада, че би следвало да насочи вниманието, защо при десетките нотариуси в София, по делата, които са водени, които голяма част от тях са погасени по давност, тъй като са водени само за документни престъпления, там наказанието е по-малко, но и разследването е продължило много дълго, за да се погасат по давност, фигурират основно тези две нотариални кантори. Заострихме вниманието на прокуратурата, надяваме се, че тя така по-задълбочено ще види тези случаи, защото особено в София смятам, че прокуратурата е длъжник на гражданите, пострадали именно от имотните измами и за сега не е охранила интересите им, така както би следвало една прокуратура да охранява със средствата на наказателното право. Имам още съвсем малко време. Искам да уточним още един въпрос и по-скоро да дадем отговор. Защо и по какви случаи всъщност се оказва, че съда в Дупница е взимал по 10 лева от граждани, 50 лева от фирми за граждански искове? Не са за граждански искове, неправилно беше и в анонса посочено. Съда в Дупница установихме, че взема такси за административно-наказателен характер дела. Това са наказателните постановления, които налагат парични санкции. Редно ли е глоби. Това? Не, не е редно. Законът е от повече от 40 години, от 68. Година, прилага се в цялата страна, в районните съдилища и в запитванията, които направих, никога не е имало проблем да се събират такси. Не се събират такси, това са наказателни дела. Единствено в Дупница години наред са го правили това, въпреки че има установена практика, преустановиха тази практика. Което е хубаво. Надявам се, че повече хората няма да... Да, което е хубаво. Повече хората няма да им бъдат събирани излишно такси. Но това е белег, че години наред никой не е проверявал. А именно в това е ролята на инспекторатите. Да видят къде има проблеми, да се насочат там и да сигнализират за тяхното решаване. Точно било за това... чрез дисциплинарните мерки, било чрез препоръките, било чрез разгласяването на такива случаи. И ще имате още да много работа през тази година, да, нали? Ще имаме. Тя е последната от мандата. Надявам се, ако установите нередност, пак да дойдете при нас и да ни съобщите, за да можем на време да реагираме. Време е да посочим и добрите неща, макар и с една дума. Но не ни остана време за тях. Исках само да кажа, че в Пловдив ние сме констатирали 96% от наказателните дела в окръжния съд са приключени в 3-месечен срок. На тях нито НПК им пречи, както заяви и националния омбудсман, нито някой друг закон. Да ходим да се съдим в Пловдив. Дайте. Може ни е по-лесно и Благоевград, казахте, че добре работят. Благодаря ви. А накрая Ива Иванова от инспектората към Висшия съдебен съвет, студиото на Код Криминално. Делото срещу бившия социален министър Емилия Масларова не започна. Оказва се, че обвинителният акт не е стигнал до всички шестима обвиняеми в съдебния процес. Масларова е обвинена в длъжностно престъпление и присвояване на 11 милиона лева от ремонта на социалния дом в Стара Загора. В съда Емилия Масларова каза, че очаква делото с нетърпение. Аз съм доволна, че вече е в съда, не в прокуратурата, за да не излизат страшни неща по медиите. Доволна съм и това, че делото е открито и че всъщност вие ще присъствате тук и ще слушате всичко. Но отказа да отговори на всички въпроси.
Абсолютно невинна съм. За мен това е политически процес. Повече няма да коментирам. Кой го поиска този политически процес? Кой го поиска? Не приключи делото. Масларова е присвоила 11 милиона лева от ремонта на социалния дом в Стара Загора, пише в обвинението. Според прокуратурата, освен нея, в схемата участват управителят на дружеството, извършил ремонта, Михаил Методиев, и собственикът на това дружество Вентислав Драганов, както и бившият заместник на Масларова Димитър Димитров, неговият колега Иван Пенев и експертът Росен Стефанов. Но как точно е действала схемата, обвинението не обясни и определи липсата на обвинителен акт в един от подсъдимите като нещо нормално. Това, което стана днес, е една нормална, рутинна процедура. Делото ще продължи след месец. Гледайте Код Криминално и след малко, когато ще ви покажем кадри от масирана операция срещу мафията в Италия. Детски клип с еротични сюжети взриви училище в Садово. Двама от възпитаниците му, 14-годишно момиче и 13-годишно момче, са герои във видеото, което за кратко време беше качено в интернет. Еротичният клип, качен в интернет, е засечен от служители на Центъра за обществена подкрепа. На кадрите се виждало как момиче, съблечено до кръста, и момче имитират секс-сцени. Въпреки неясния образ, който е сниман с телефон, учителите разпознали героите в детския клип – 14-годишната Йорданка и 13-годишният Асен. Какво точно правих? Една детска игра, деца вика, абсолютно нищо. Да, последствията бяха прекалено много големи. От една детска игра станаха цял свят да се подиграва. Клипът е сниман в двора на местния селско-стопански техникум. Освен Йорданка и Асен, на снимачната площадка присъствали и още трима ученици от техникума, единият от които заснел сцените и ги качил в интернет. Не сме се хващали на бас. В смисъл си играхме на истината ли се усмиляваш на игра. И каква игра? Истината ли се усмиляваш. След това, питат истината ли се смиляваш, и ти като кажеш истината, те карат да кажеш дето е истина, а пък като кажеш смиляваш се, те карат да направиш нещо. И другите ли те накараха да се съблечеш? Да. И до къде се съблече? От кръста надолу. Голо? Да. И весело ли беше? Не. На сила някой карал ли те нещо да правиш? Те първо отначало, аз не се съгласих, не исках, бягах от тях, дърпах се една така, и след това вече се съгласих, защото те почнаха да започнат, набием, не знам си какво. За разлика от Йорданка, Асен е по-малко словоохотлив. Чисто любопитство. От какво? Няма да пояснявам. Приятел ли си с това момиче Йордан? Познавам се. И как така се хванахте и отидахте на тайно място в техникума? Е така. Клипът е свален от интернет по молба на училищното ръководство. Въпреки краткото си присъствие в виртуалното пространство, той все пак е видян от много хора. Видеото се превръща и в най-коментираната тема в училище. Не, това е, че не би трябвало да извършват тия неща. Има го в компютъра, обаче ги изтрих. Изтрих ги, защото да ни кажат нещо. После полицията да ни дойде вкъщи да каже нещо, и затова съм ги изтрил. Йорданка и Асен са били предложени за изключване от училището, но след съвещание на родители и учители само са наказани с последно предупреждение за изключване. Всички бяха на мнение, че трябва да осигурим подкрепаща среда за тия ученици и да не ги изключваме от училището, тъй като проблема е изключително в семейството. Семейната среда е много неблагоприятна за децата. Момичето живее без майка си. За него се грижат единствено баща му и баба му. Според психолозите, детето страда за майка си и иска да привлече вниманието й. Бабата на Йорданка още не може да преживее срама. Затова е наказала момичето да не излиза никъде. Не ми кога да предприеме, глява дава обещани. Не поправим, ако да го такова веке, върхен факт. Кога мога да направим? Нищо. Роднините на 13-годишният Асен не пожелаха да коментират постъпката му. За Код Криминално, Райна Зайкова. Продължаваме с една новина от чужбина. Италианската полиция задържа 35 души при специализирана операция срещу калабрийската мафия. Арести бяха извършени още в Германия, Австралия и Канада.
Карабинерите разпространиха видеокадри от антимафиотската акция. Най-атрактивен беше арестът на боса Франческо Майзано в калабрийското градче Палици. Като в екшен филм, полицията обсъди имението на бандита. Той се укрил в специално изграден бункер в дома си. След няколко часа преговори, Майзано се предаде на органите на реда. Освен в Италия, арести днес имаше и в Германия. Там бяха задържани още шестима членове на Ндрангета. Заповеди за задържане бяха изпратени още до Австралия и Канада. Обект на разследването са 41 души, заподозрени в грабежи, убийства, трафик на наркотици, рекет, пране на пари и други. Ндрангета е един от най-страховитите криминални синдикати в Европа. Миналото лято италианската полиция обезкърви групировката, след като залови над 300 души. Почти двойно повече са загиналите при пожари от началото на тази година в сравнение с същия период на миналата. Повечето от изгорелите в пламъците хора са възрастни и деца. Причината според пожарникарите е в лошата работа с електроуредите и газовите бутилки. Внимавайте в студеното време и не оставайте уредите за отопление и готвене без надзор. Бъдете с нас и утре вечер точно в 20 часа по BTV Action. Сега останете с двубоя между Барселона и Арсенал, за да видите кой от двата отбора отива на четвърт финала на Шампионската лига. Приятна вечер!